Всяко дете има право на щастливо детство. Нека го направим възможно. Нищо не започва с теб и нищо не свършва с теб, но ти можеш да промениш нещо по пътя си. Трябва да имаме вяра в себе си. Ако не вярваме, нищо няма да направим. Можем сами да покажем пътища на доброто. Много е приятно да помагаш на другия, а аз го правя за себе си. Изглежда трябва повече да се обърнем един към друг и към тези малко, но толкова важни неща. Взаимопомощ чрез нормално човешко общуване. Не е толкова тежко, нали? Промяната иска време. Всички, ако работим единно, ще оправим нещата по-бързо. Хайде да видим как може да стане. За мен благотворителността е култура. Има жестове, които дават надежда и благодарение на тях продължаваме напред. Най-важното за мен е равновесието в природата, в живота на човека, в отношенията между хората. Това е най-голямото признание. Резултатите, които постигаме, защото те се измерват през развитието на нашите деца. Ако не вярваме, нищо няма да направим. България има нужда от много работа и много вяра. Аристократизъм, за мен аристократ е човек, който уважава другия. Аристокрацията е контактът между хората. Един човек, ако уважава другия, това е аристократ. Това за мен да помагаш на другия. Това е култура. Ако имаш един сън и ти си единствена, който го сънува, вероятно това ще остане сън. Ако достатъчно хора го сънуват, ще стане реалност. Това ни трябва. Трябват ни повече хора, българи, които да сънуват, че тази България може да стане това, което трябва да е. Твой Иван Станчев. Ние сме българи и вървим с народа си.